Ами, те ми прегрява телефона. Чай, аз ще говоря. Здравейте, аз съм Знака. Аз съм почетен фен на Знака. С мен е добрия приятел колко мен. Майка му, мрях. Да, и аз съм почетен член и така. Фенде. И аз го харесвам. Мятам се! Успяха. Човек, аз не знаех какво трябваше да правя, беднах се и успях. Гати смешния съм. Уя. Али просто прави джампове, стига си минавал такива неща. Куда минавам? Просто се скача и... Човек, аз... Дай, човек, аз не знаех какво трябваше да направя, умрях сега. Аз не знаех какво трябваше да правя, умрях. Човек, тази врата трябва да я го щупя. Тото, като гледам... Тук има една метална врата, докато не ги минем, трябва... човек, аз ако съм мъча да ги минавам тия работи, като имам копчета. И да се еба. Това е много лесно. Я. Давай, човек! На 2 метра не успя да го мина. Той беше на 3 купчета разстояние, човек. Не успя да го мина. Бати, смешния съм. Наистина е вярно. Чакай, сега ще ги преброя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, човек! То били 7, аз не аз. 7 купчета разстояние, човек. Бахче. Но се излагам, човек. Майче ставам знака 2. Защото знака и той не може да играе да дропър. Човек, май ставам знака 2. Човек, ставам знака 2. Аз знака 3. Не, аз ставам знака 2 просто. Казвам ти го. Стига, бе! Бях във водата, бе! Не умрях! Човек, трябва да слагам цингелчета, защото това знаеш какво означава? Цингелчета. Цингелчета, когато псуваш и така... така не се чуя как псуваш. Това е цингел... Това май ще го обработам тия цингелчета 5-6 часа, тия цингелчета. Няма, човек, сега аз като гледам това 7 купчета разстояние не мога го мина. Бахман! Дай, човек! Бях вътре във водата! Но се излагам. Ти сега какво правиш? Нищо. Играя. Майнкрафт, нали? Да. Майко, чакай малко, сам да не се изложа. Чай, самият като Харито. Уия! Стига, бе! Ко стана, бе? Бати, смешния съм. До сега не можех да... Много съм смешана. Бати, смешния съм. Чай пада пробвам дали мога. Майка му, много ми е забавен този мап. Правите... Не говори такива глупости. Защото има и малки деца, които гледат ли, да? Стига, бе! Коко! Ако беше до мене, трябваше да ме удариш, защото трябваше да играем двамата, то да дропър. После отвънка ще... Стига, бе! Не мога да мина шибания мап, бе! Не мога да мина. Майка, шибана врата. Не ревеш наистина. Не рева, спокойно. Ако рева, ще да започва си. Моля ти се, Господи, моля ти се. Не! Майка му тъпа, майка му тъпа. Прави от нея, бе.
Човек, аз ако съм като Харито, аз просто самятам. Ето, човек! Ако Ачо тук, той ще ги мине тия джъмпи. То Ачо става Ачо... човек! Ачо е Алфа Хари 2, защото той минава той самята и ги минава тия джъмпове, аз съм знака 2. Мога мина ще бъде джъмпове. Какво? Представи кога ще дойде? Де да знам. Може и сега. Някъде към 1 часа ще дойде. Само да не са бави. Човек, моля се, не излизай без мене. Добре, бе, човек, аз съм май побъркам. Не че ли дава да излизаш сам? Не, чакат. О, успяхме! На гараж има някой. Да, знам. Есе! Какво? Ехо, Да. Коста начин да викаш 6. Мина го е! Сериозно? Чек, сега трябва да минавам джъмп. Както винаги ще умра. Ей, бе, човек. То човек трябва само да дропър. Само да самяташ и да оцеляваш. Не трябва да има джъмпови и такива работи. Трябва само да самяташ. Да. Ба, мам. Иначе го направих, бе. Иначе го направих. Какъв е смисъл само да самяташ? Както винаги няма да оцелея. Ще оцелееш. Да, бе, няма да успея, човек. Ако аз успея да го мина, просто ма самоуби. Опа! Браво, бе, мина го. Следващия да дропър какъв ли? Най-мразения ми да дропър. Вчерашните ли играеш? Оцелях, бе, човек, оцелях. Бърне, Да? вчерашните ли играеш? Кое? Вчерашните. Вчерашните ли джъмпове играеш? Не, аз играя да дропър. А, И успях, бе, човек, успях. Мина го. Се заебавам с тебе. Човек, ако се заебавам с тебе, аз просто се отивам. Чакай, аз не успях да го мина онова. Ще да пробвам пак. Успях, бе. Браво, бе. Пич съм. Чакай, сега къде трябва да ходим, аз не знам. Тук толкова съм там. Защо пак са ми 2 копчета? не знам. Ба, дадоха ми 2 копчета. Вък, аз падам. Шпърдя. Чай, колко минути стана клипа? 8 минути, добре. Колко мен, кажи нещо е. Какво да кажа? Моля. Какво? Какво? Какво викаш? Какво? Какво каза моля? Ти каза нещо. Не е вярно. Да, бе, сега ще има и още един. Не се играва все от теб. И бати, идиота съм, бе. Какво? Идиот съм, човек, знам си го това. Ако съм... Човек! Аз съм пълен тъпак.
Шит, аз съм безбройния и оцелявам. Какво викаш? Аз съм безбройния и оцелявам. А, да, човек, то нормално, ти си късметлия. Но аз не съм. Защото аз играя да дропър. Готово, мина го. То съм мина готово да дропър. Че, за какво са ми две копчета, ако за нищо ми трябват? Какво гледаш? Нищо не гледам. По телевизията какво гледаш? Играя си Майнкрафт. А, значи нищо не гледаш. Браво бе! Минах и другия тест. Какво? И ти ли? Да. Моля, какво това? Давай! Пати майката. Човек, ако лачо ги мините да дропари, аз направо съм се убил. Няма да ги минем. А, да, че ти много се съмняваше ти в него. Човек, това лачо той да дропар добър. Така да не е добър. Добър той, колкото задника си. Не, че то си е добър. Аз като го знам. Чек, аз просто умирам. Чай сега да видя дали ще мога да го оцеля. Давай, че ето на две купчета. Браво, е! Браво, бе! Набих една вещица. Какво? Набих една вещица. Браво, честито. Успяха, бе. Успяха, бе. Човек. Какво? Това не го забелязах. Това го нямаш. Любим. Кое бе? Че малко. Шит! Бил мой! Какво? Умирам! What the fuck? Аз също умирам. Умирам! Защото има чудовища, не мога да си легна. Ай, шит! Скайп, Някакво бебе зомби ма би. Дропър. Браво, бе! Знаеш ко? Дами и господа, това за този епизод. Надявам се да ви е харесало и